Здравейте, приятели! Днес ще ви чета за Уейн Руни. Роден на 24 октомври 1985 г. Роден в град Ливърпул, Англия. Ръст 186 см, тегло 83 кг, пост нападател, клуб Манчестър Юнайтед, номер 10. Борбен и работоспособен. Уейн Марк Руни се справя еднакво добре както на върха на атаката, така и изтеглен в по-задни позиции. Той притежава удивителна работоспособност, чето се връща да помага на защитниците и се нагърбва с организирането на нападенията. Има добър поглед на играта, дългите му пасове са много точни, стреля към вратата без подготовка, като шутовете му са силни и често порязяват целта. Талисманът на отбора. Уейн е с ирландски корени. Заедно с двамата си братя учил в католическо училище. Майка им била чистачка, а баща им работил на пристанището, но се изявявал и като боксер. Всички в семейството били запалени фенове на ливърпулския Евертън. Синовете й носили дрежки с цветовете на любимия клуб и едва проходили вече гонили от футболната топка. Когато станал на 7 години, Уейн бил включен в отбора на кварталната кръчма Уестър. После започнал да играе в училищния отбор и за един сезон вкарал 72 гола. На 9 годишна възраст Руни вече се изразява с клуба Copelhouse Boys и успял за да отбележи 99 гола за един сезон. Тогава го поканали в школите и на Ливърпул и на Евертън. Уейн избрал любимия си тим. Пол Макгинес, треньор на младежки формации на Манчестър Юнайтед, се спомня. Веднъж нашите деца до 9 години играха с Евертън. Руни ни вкара 6 гола, като единият от тях беше с класическа задна нощ. Цяло чудо е да видиш такъв удар, изпълнен от едно 9-годишно момче. Уейн става любимец на играчите от представения на тим и те го правят свой талисман. Момчето ги извежда на терен за домакинските матчи. Първият си гол във Висшата лига Руни вкарва преди да е навършил 17 години, а след 2 сезона в Евертън преминава звездния отбор Манчестър Юнайтед. Индивидуална награда. Футболист на годината на Англия. 4 пъти. 2008, 2009, 2014 и 2015. Футболист на годината във Висшата лига на Англия. 1 път. 2010. Награда на професионалната футболна асоциация на Англия за най-добър играч, избрано за палянковците. 2 пъти. 2006 и 2010. Футболист на годината на футболната асоциация. 1 път. 2010. Футболист на годината на футболните журналисти. 1 път. 2010. Голмайстор и най-добър играч в различни турнири и класации. Това беше за Уейн Руни. Не забравяйте да лайкнете видеото и да се абонирате за моя канал. Чао!